Дълбока практика за пускане на контрола и напрежението. Настани се удобно, седни или легни с изправен гръб и без кръстосване на ръце и крака. Затвори очи и се отпусни. Поеми бавен, дълбок дъх през носа и издишай дълбоко през устата. И още веднъж поеми дълбоко въздух през носа и издишай през устата. И още веднъж вдишай дълбоко през носа и издишай през устата. С всяко издишване усещай как тялото ти се отпуска, как става леко, спокойно. Усети как главата, челюстта, раменете, ръцете, корема, гърдите, краката и цялото ти тяло се отпуска. Усети как става леко, спокойно, изпълнено с хармония и лекота. Пусни всички мисли, умората, напрежението. Просто да излязат от главата. И усети как има само тук и сега. Насочи вниманието към тялото си и се запитай: къде държа контрол? Къде се стягам вместо да се доверя? И не мисли, не търси логичен отговор. Просто позволи на тялото да ти покаже. Може да е стягане, тежест, натиск. Просто наблюдавай, усещай, чувствай. Поеми дълбоко въздух. Вдишай и на издишване си кажи: пускам нуждата да контролирам. Повтори го бавно. Пускам нуждата да контролирам. Пускам нуждата да контролирам. И сега си кажи: позволявам си да се отпусна. Позволявам си да не знам как.
Позволявам си да се доверя. И усещай как с всяка дума тялото омеква. Дишай и издишай. Сега си представи онази част в теб, в тялото ти, в която ти усети напрежението, болката, стягането, контрола. И сега си представи как това се спуска надолу през тялото ти и през краката се освобождава в майката земя. Представи си как бавно го пускаш, как излиза през краката. Визуализирай дълбоки корени в майката земя, през които виж как тази тежест, този товар, това напрежение изтичат в майката земя. Може да има цвят, форма. Може да си го представиш като черна течност, като дим, като слуз, която просто изтича от краката и се влива в майката земя. Това е контролът, очакванията, напрежението. Представи си как бавно го пускаш и как се стича, как товара пада и се разтваря в земята. Усети как ставаш по-лека, по-спокойна. Земята знае как да поеме. Тя трансформира. Усети лекотата. Усети как този голям товар се освободи от теб, от тялото ти, от всяка твоя клетка. И как този товар пада и се разтваря в майката земя. И ти ставаш по-лека, по-свободна, по-спокойна. И сега си кажи: аз съм в безопасност. Спирам да се боря. Позволявам си да живея в потока на изобилието. Разрешавам си и се освобождавам от това, което вече не ми служи. Позволявам си нов избор. Позволявам си поток.
Избирам доверие. Животът ме подкрепя. И сега си представи как майката Земя трансформира контрола, напрежението и всичко старо и ненужно, и то се връща обратно към теб, като тънки нишки от златиста светлина, които минават през ходилата ти, нагоре към краката, таза, корема и стигат до сърцето. Изпълват цялото ти сърце. Усети тази енергия, усети тази лекота, усети това доверие. И си кажи: аз се доверявам на света. Аз съм в безопасност. Аз си позволявам и си разрешавам да живея в доверие, изобилие, хармония и лекота. Аз си позволявам и си разрешавам да случвам всичко с лекота. Аз си позволявам и си разрешавам всичко да се случи по най-добрия за мен начин. Аз съм магнит за чудеса. Животът ме подкрепя. Позволявам си радостта, доверието и вярата да ме водят по пътя ми към изобилие, развитие, растеж и лекота. Благодаря. Остани в това усещане за няколко мига. Дишай, издишай. И когато си готова, започни бавно и полека да се завръщаш тук и сега. И запомни, контролът е опит да се предпазим, да се защитим, а доверието е избор. Избор да живеем. Колкото повече пускаш, толкова повече животът да започва да тече през теб. С лекота, хармония, изобилие и светлина. Аз съм Валентина Дикова и ви благодаря.